които вземат и хора, които дават и хора, които за 20 неща обая. Хора с по 5 присъди и хора с по 2 за хора. Пипирате дъщата и пръща, са те са хора. Пипирали са на 100 пъти. Свиваме детство 100 пъти. Вечер като се забъгнат с бъдите 100 пъти.